На едно място по 6 е 6, на две места по 6 е 12, на три места по 6 е 18, на 4 места по 6 е 24, на 5 места по 6 е 30, на 6 места по 6 е 36, на 7 места по 6 е 42, на 8 места по 6 е 48, на 9 места по 6 е 54, на 10 места по 6 е 60.